Здрасти на всички! Ние сме тук с един от нашите партньори, с който сме паралелни линии. Много от вас са го виждали в нашите живи включвания. Леонид и здрасти да бъде! Добър ден на всички! Радвам се да се видим. Чуем както дойде. Готиното какво е, че ние сме паралелни линии, т.е. във всеки един стандартен бизнес ние трябва да сме конкуренти с теб. Примерно сега седим в едно кафе. Ако представиш, че сме собственици на две съседни кафета, заведения, ние трябва да сме конкуренти. Т.е. ако при тебе седнат хората да пият кафе, т.е. при мен после няма да дойдат, нали? По принцип да. Така. Ама при нас малко по-различно. При нас е по-различно, да. Тоест ние с теб още както се запознахме, вече си в нашия, дори в екипния чат, влизаш си в нашите екипните срещи. Тоест ние с теб си работим, си се знаем и си помагаме още от преди това. Да, разбира се, ще го така много добре. Другото, което, виж какво става обаче, в един момент в Елстарта ние сме конкуренти, да го наричам, на общия казан език, иначе паралелни линии. А в после какво обаче почна да се случва в по-горните локации? Ние къде някъде 6-7 или някъде се засяда? Да, за сега съм 7. Виж обаче много интересно, това където много ми е готино, че става. Иначе сме конкуренти, на 7 вече, в един момент вече доказано сме екип. Тоест трябва да работим един за друг, за да можем да печелим повече. Точно така. Тоест такъв бизнес като Хантера в този случай вече много интересен става. А отделно с теб съм вече и в още куп други локации нагоре заедно. Тоест, хора, точно това искаме да ви кажем. Поддържайте си готини отношения с абсолютно всички, дори да са ви конкуренти, така наречени, т.е. паралелни линии, да нямате нищо общо, защото е гона. Може така да стане, че в един момент да се седнем, да си седнете както ние си седнахме тук, омахахме, ние културно на по кафенци сме, макар че тая торта до време дойде на мен. Супер. И да можем, гледай как ни се присмиват, забележи от отсрещната страна на масата, ни се смеят. Случва се? Да, изобщо. Да, бе, ама няма нужда. И двете ни се смеят. Гледай какви хора са това, бе. Така, много симпатични хора. Да, така. Ние за това сме си ги избрали, нали? Някъде се пак извиня, не сме ходили да гледаме Jurassic Park, като сме ги избирали, нали така. И наистина много се радвам, че имаме такъв бизнес, в който ние конкурентите в един момент сядаме заедно и сме екипи, печелим пари. Тоест, какво можем да дадем като, не знам, послание силно казано към всички, които ни гледат и слушат? Рекомендация. Да, препоръка, да. Препоръка. Какво да им препоръчваме хората? Да не се страхуват, да си развиват бизнеса, оттам само ще дойде печалба. И да си общуват готино с всички видове линии, защото не знаят кога ще станат екип с тях. Така, това е най-важно. Така, хора, има една много важна тайна, която искаме да ви кажем, с която може да правите много хубав бизнес. Понеже, Леонид, ти това може да го даваш, този запис на някои твои хора, нали така? Да, разбира се. Добре, може ли тогава да кажем трите стъпки хората, които не ги знаят? Кажи ли? Добре, значи първата стъпка всеки ден да си получавате пасивния доход, хора. Това е най-важното. Тоест, тук номера тайната е, че всеки ден получавате безплатно пари. В началото сумата е малка, но все пак знаете, че няма как някой непознат заради хубавите ви очи да ви направи безплатно милионер, нали така? Но всеки ден свикнете да си получавате парите. Втората стъпка, за да можете да печелите все повече, научете се да не инвестирате всеки ден. И третата стъпка, тук говорим само за безплатното, можете да... Тоест, в този случай ние говорим за безплатната Елстарт локация. Леоне, това означава, че не се дават пари тук до момента, не така? Не се дава, да. Тоест, и вие печелите безплатно хора и реинвестирате, тогава раздайте си рефералния линк на всеки, когото познавате и на когото държите. Да, и той да печели. Той колкото повече печели, и те ще печелят. Да, разбира се. И ако не знаете как, просто обърнете се към човека, който ви е дал това видео, или то видео, аудио, както дойде. Добре, приема се. Това е от нас, мили хора, как се казва, добри хора с лоши навици. Създайте си 3 добри навика, т.е. първа стъпка получаване на пасивен доход, втора стъпка реинвестиране, трета стъпка да си даваш линка
печелете, а като ни видите някой път, да знаете, че аз ям, освен кафето, ям и торта. Айде, чао от нас за сега. Чао, чао.